Сиренето се настъргва и се смесва с заквасената сметана и яйцата. Разбърква се. Добавя се наситнения копър и се овкусява с сол и черен пипер. Сместа се сипва в тава. Три кори се подреждат една върху друга, като се мажат с масло. Нарязват се на дебели ленти. В тях се слагат тиквичките, нарязани на гредички, и се завиват рула. Така се оформят всички кори. Подреждат се, изправени в тавата. Баницата се пече в загрята на 180 градуса фурна за 30-40 минути.